Уважаеми дами и господа, относно бизнес софтуерен хардуния и инкубатор движещия, той е около мен, винаги сградата така е вътре, какво да ви кажа. Това е нормално, в случай пешеходството е едно елементарно, изкуствено мислене, това, което бих коментирал, колко и да се опитам да се издървя ръката, да не се движи по правен начин, да си упражнявам моите упражнения спрямо движението за изпопулярството. Това не е реклама на Европейския съюз, това е реклама за мен и за България, да е по-лесно за съюзниците, за по-голямо спокойствие. Те, които навлизат на нашата територия. И така, това, което мога да кажа, съюзниците им, то ние сме се съюзили помежду, като се съобразяваме като пешеходство. Защо ми толкова богата речника спрямо гущера, варана и усъхналата ми уста, спрямо да ми минава през устата, знаете, понякога аз съм бил в такава ситуация, не е много здравословно. Винаги трябва да ти е някакси навлажнен вътре и да нямаш много слюнкова част в устата си, защото пък в момента да съската е покрай мене от дясно. Няма смисъл, пък аз ще кажа всяко нещо на директора, на шефа Антони Ан. Дали е наркоман, той като създателя си аз. Шеф, благодаря за вниманието, всичко добре.